Е, все пак ще започнем сега. Виктор, който виждате през вас, е безработен програмист, който се занимава с open source. Неговата голяма страст са видеоигрите, като се занимава освен с играенето им и с създаването им. Аплодисменти. Да, добър ден. Днес ще ви говоря за DogTest, което е един фреймворк за писане на тестове в C++. Първо, какво ще представлява презентацията? Няма да говоря за как се пишат тестове и как се тества, защото никога не съм писал тестове и по интересни обстоятелства направих фреймворк за писане на тестове. Но това, за което ще си говорим, е първо какво представлява фреймворка, с какво е различен и след това ще разкажа за доста интересни имплементационни детайли и трикчета с C++ и препроцесора. И накрая ще кажа разни бенчмаркс и ще докажа едни неща, които сега ще видите. Така, първо, DogTest е нещо като компромис между лекота и фичери. В смисъл, никога няма да бъде голямо като Google Test, защото то е просто огромно. Но пък от друга страна е много леко, да, някакъв компромис е. И е вдъхновено от Unit Test функционалността в езика D, където може да си пишеме тестове директно в production кода. И после ще поговоря малко за това. И мантрата на проекта е, че тестовете могат да бъдат читани за документация и те трябва да могат да бъдат близо до production кода. Това дали го искате е друг въпрос, но трябва да е възможно. Да. Първо, DogTest е нещо като реимплементация на Catch, което е една от най-популярните библиотеки за тестване в C++. И като цяло в бъдеще DogTest ще бъде суперсет на Catch. Все още липсват разни големи неща, но и горе-долу съм се опитал да я догоня по звездички. Ще видим какво ще става. Така. Първо, DogTest е един хедър и има по принцип два начина, по които се правят сингъл хедър библиотеки. Едното е, когато всичко е темплейти, то просто си е в хедъра. Но другия вариант е, когато искате да имате и нещо, което се имплементира само на едно място. Когато библиотеката не е само темплейти, ами реално има някаква функционалност, която е хубаво само в един source файл да я има. И вместо библиотеката да е хедър и source файл, е много модерно да се набутва това, което трябва да е в source файла, в хедъра, най-отдолу. И ние тук имаме един вид две if-dev гарнати части. Първото е forward декларациите, това, което се вижда навсякъде, когато инклуднете хедъра. А долната част, тя е гарната допълнително с още един идентификатор, който, ако е дефиниран, тогава всичко от надолу също се лепва в съответния source файл, където инклуднат хедъра. И по принцип, когато говоря за инклуда на хедъра, аз имам предвид общия случай, когато просто инклудваме хедъра и получаваме горната част. Долната, това е имплементацията на тест трънера и той се намира само в един source файл. Тоест, вие само в един конкретен source файл в проекта дефинирате това нещо и чак след това инклудвате хедъра. Нека видим един минимален екзампъл. Това цялото нещо се компилира до програма. Понеже съм използвал този идентификатор with main, какво е това? То ще изчезне. Може би. Може би не. Да, DogTest в случая си довлачва и собствена main функция и това се компилира директно до executable. Имаме един тест кейс, в който тестваме factorial функцията и най-вероятно първият assert ще фейлне. И как изглежда това? Последния начин, казва се в кой файл, на кой ред и интересното нещо е, че освен expression, който сме написали като текст, получаваме и стойностите на лявата и дясната част. Тоест, реално виждаме колко е върнало факторел от 0, в случая 0. И накрая summary с колко теста са минали и така нататък. Горе-долу това ви дава ясна представа какво може да се прави с фреймворка. Има разни други фичери, но идеята е, че има автоматично регистриращи се тестове, в тях има асъртове и има някъде някакъв тест трънер, който ги пуска всичките просто. Така. Какво прави DogTest различна? С две думи, тя е много лека и е почти невидима. Мисъл, да. Какво имам в предвид под това? Когато въобще не се отразява на времето за компилиране на проекта. После ще видим и бенчмаркс. Може всичко свързано с тестовете да бъде изразено от изходния файл, когато дефинираме един идентификатор глобално в проекта. Това е полезно, ако си пишем тестовете в продъкшена, но искаме накрая да шипнем продукт без тестове, просто те биват изразени. После ще видим как става. Въобще не се
вкарват неща в глобалния namespace. В смисъл всичко е contained в doctest namespace и няма никакви dependency-та. Всичките макрота са префиксанти или могат да бъдат префиксанти с идеята да няма проблеми с юзърски код. Или цялата идея е това нещо да може да се интегрира в production кодови и да няма никакви проблеми. Освен това, в тази горната част на хедера, която е с forward декларациите, което е видимо навсякъде, там не се инклудват никакви хедери. Иначе в долната част, където се имплементира тест рънера, което само в един source файл се случва, там инклудвам дори Windows hash, за да имам цветове в конзолата под Windows. Мисля, там е стандартен source код, но в останалата част, горната част на хедера, само forward декларации, нищо не се инклудва. Фреймворкът не предюсва никакви warning-и и после ще разкажа за това. Лесно се сработва с юзърски код и може да пишете тестове дори в хедери. И пак теста ще се регистрира само веднъж. Така, и освен това е много добре изтествана библиотеката. Всеки път, когато къммитна и пушна в GitHub, на безплатните Continuous Integration сервиси Travis и AppWayor, които се интегрират с GitHub, се пускат билдове в debug в релиз, 32-64 битов режим, два различни стандарта, всичките тези компилатори, всичките тия там Linux, OS X, Windows, всичките warning-и се третират като errors. Тоест, да. Освен това, output-а от всичките екзампли и тестове се сравнява с такъв от минал път, с reference output и се сравнява дали всичко е същото. Мисля, по принцип е интересна тема как се тества тестинг фреймворк. И аз съм избрал с output-а му да го сравнявам. Това е нещо като regression тестинг по-точно. И всичко това води до следното. Ние вече реално практично да вкарваме тестове в production кода. И това води до следните неща. Бариерата за писане на тестове спада драстично. Не е нужно да правим отделен source файл, който да го къмитваме в source control, който да го интегрираме с build системата, в който да инклудваме един куб dependency-та и чак тогава да си пишем тестовете. Освен това, тестовете могат да бъдат считани като up-to-date документация. Те се компилират всеки път, те се тестват дали са up-to-date и да, няма да се десинкнат с логиката. И освен това, test-driven development става много лесен така. И дори да не ви блазни идеята да си пишете production кода, т.е. тестовете в production кода, вие пак може да използвате фреймворкът като всеки друг. Просто моят е практичен дори в този сценарий. И още един интересен случай, когато бихте искали да пишете така тестове, е когато имате някакви private неща, които не искате да ги експознете за юзера, но искате да ги изтествате. И тия тестове няма къде да отидат, освен в самия production код, където са тия имплементационни детайли, които искате да изтествате. Да. И има други фичери, нали, има само едно главно макро. Няма макрота за equality, inequality, нали, A равно равна B. Тоест няма отделни макрота. Макрото е едно, check. И в него си пишете самия израз и библиотеката успява да го декомпозира на лявата и дясната част и да ви каже когато той е фейлнал по някакъв хубав начин. Тестовете се регистрират автоматично. Има интересен начин за споделяне на setup код между отделни тест кейсове. Това ще го видим по-късно, но става дума за ако имате три тест кейса, които трябва да отворят някакъв connection към база данни, вместо да дублицирате този connection код, може да го шернете и ще видим как става това. Има асъртове за exception, дали конкретен израз ще метне exception, дали мята конкретен exception и така нататък. Има support за съвняване на floating point числа, мощен command line и може да се брекне в дебъгера, когато има failure, цвет на output и range-based execution тестове. По принцип в C++ тестинг фреймворковете е нещо като болна тема да се изпълняват паралелно тестовете. Всички го искат, но почти никой фреймворк не го предоставя. Та с моя фреймворк има нещо като хак, просто да кажете на executable с тестове range първо, примерно от първи до десети тест. И вие може да викнете така няколко пъти самия executable с различни рейнджове. И сега нека навлезем в по-интересните неща. Код. Първо, в основата на всичко седят анонимни променливи. И как се генерират те? С макрото Anonymous, на което подаваме някакъв идентификатор и то конкатенира резултата от counter. Какво представлява counter? Това е едно макро, което се поддържа от всички компилатори и всеки път, когато го използвате, получавате стойност с едно по-голямо от миналата. Тоест се почва 1, 2, 3, всеки път, когато го извикате. Следователно тези два реда тук ще се компилират, т.е. след препроцесора ще изглежда ето така генерирания C++ код. И още едно нещо,
Ако използвате Counter макрото в два source файла, то почва и в двата от едно. Тоест не продължава от един source файл в другия нагоре, а винаги почва от едно, когато се компилира конкретен source файл. Как изглежда регистрирането на тестове? Първо, ето този, това тест кейс макро, след препроцесора се разпъва до нещо, което прилича на това. И какво виждаме? Имаме една for декларация на теста, имаме след това една dummy int променлива, на която присвояваме резултата от rectest. Тази dummy int променлива, тя е глобална. И това е моят начин аз да форсирам някакъв код да се изпълни преди влизането в main. И реално мен тази променлива не ми трябва за нищо, освен за да извикам rectest, на което вече подавам function pointer-а и тук нали, на кой ред съответно и в кой файл. И тук вече е кода, който човек си е написал. Това е дефиницията на самия тест кейс. Така, как изглежда rectest? Още едно нещо. Тук тези неща са статични и идеята е следната. Ако имаме тест кейс в един source файл и тест кейс в друг source файл, понеже ние си генерираме анонимните променливи с това counter макро, но то ще ни даде еднакви имена за променливите, защото винаги counter почва от едно за конкретен source файл, когато се компилира. И за да няма линкерски грешки, просто аз правя тези dummy int-ове и dummy for декларации и така нататък, ги правя статични и те да са видими само в този source файл. Така че, когато има именовани по същия начин в друг source файл, да няма грешка. Така как изглежда rectest функцията? Тя нали, приема function pointer-а, разни други данни, конструираме си структурка с информацията за този тест кейс и трябва да го набутаме в регистъра. Обаче този регистър, той се намира където е имплементиран тест-търнера в един конкретен source файл в целия проект. Обаче ние нямаме гаранция, че този тест-търнер, тази глобална променлива е инициализирана. В C++ има едно нещо наречено The Static Initialization Order Fiasco. Идеята е, че ако имаме глобални променливи в различни source файлове, ние нямаме гаранция кой преди кой ще се инициализира. Ако имаме глобални променливи в един source файл, те са отгоре надолу. Но между отделни source файлове нямаме гаранция кое след кое ще се изпълни. Та аз трябва да гарантирам, че когато регистрираме първия тест, или който е тест, че тестовия регистър вече съществува, че е инициализиран. И затова се използва един такъв getter, който връща по референс локална променлива, която е статична. И така първи път, когато се викне гетъра, аз създавам on-demand тестовия регистър. Това е по принцип как работи static keyword в C++. И нали, вече го връщам по референс и то тук се използва тестовия регистър. По принцип, ако има някакви въпроси, накрая се надявам, че има време, но ще видим. Може на момента нещо бързо, ако имате въпрос, да дигнете ръка. Ще видим. Та, нека поговорим за warning-и. Фреймворкът се компилира с никакви warning-и, т.е. компилира с всичките пуснати, но не генерира никакви. Идеята е, ако вие си пишете кода с много такива флагове и просто икулнете хедера, да не го усетите по никакъв начин. Та, това са флаговете, които използвам. Everything за Clang, нали, за гъста съм издирил освен тези двата, още 50, които не се препокриват от тях. Беше доста трудно, доста ровене в документацията и това са те, в смисъл стена от текст, един куп флагове. Някои от тях са доста полезни според мен, например, шадуване на променливи. Когато имате два вложени цикъла и двата декларират това каунтера да има и, тогава вътрешния шадува външния. Нали? Това според мен трябва да е грешка. Примерно. Така, и да речем, че в моят хедър имам някаква структура, в която имам char, имам short и някакви такива типове. И тя не е плъкно пакетирана в паметта. Има дупки. Такъв е memory layout-а. И Clang ми казва, че има padding в структурата. Това в принцип не е невалидна C++, но това е нещо като диагностика, информация за теб. Аз трябва това да го скрия, юзера да не го вижда. И всички компилатори поддържат нещо като стек с такива диагностики. И аз в случая на стека пушвам контекст, казвам тук всичко да се игнорира този warning и най-накрая попвам от контекста. Прагма е механизъм, с който се екстендва езика. Така, това са директиви към компилатора. И всичките компилатори се имплементират различни прагми, различни екстенжени. По принцип екстенжените към компилатора имат и друга форма, след малко ще я видим. Да, аз в началото и края на хедера съм лепнал такива пушване и попване на контекст и заглушавам този warning.
Обаче какво става, когато макро генерира warning не в хедера, ами там, където юзър го е използвал? Това вече е в юзърския код. Аз не мога да карам юзъра да си го обиколи с такива пушвания и попвания на прагми и неща. И в случая, Test Case Macro генерира тези две лорнинги, тези два лорнинга с двата компилатора, заради онази глобалната интерпроменлива, която реално не се използва за нищо, освен да накараме рек тест да се викне. Та, нека видим едно примерче как работи препроцесора. Имаме един source файл и той инклудва този header файл. Вътре има макрота, има коментари, има и една прагма. Ето как изглежда този код, който компилатора вижда. Това е след препроцесора. Това е каквото консумира компилатора. И вече няма коментари, вече това макро се е разпънало и тук правим AD равно на 5. И това, което може да видим е, че все пак остават някакви неща с DS. Това е механизмът, когато компилатора види накрая резултатния код и някъде срещна грешка в компилацията, да може да ви каже реално къде се намира тази грешка. Той понеже не получава тези файлове, компилатора получава резултат от препроцесора, обаче понеже вижда тук по-нагоре, че пише първи ред, тест, хаш, когато дефинираме два пъти А с еднакво име, то ни казва, че в хедъри имаме грешка, а не в някакво парче текст. И освен това, какво друго е оцеляло след препроцесора, ето тази прагма директива, защото тя реално не е за препроцесора, а е за компилатора. И в случая искам тази структура да е пакетирана в паметта, да няма дупки в лейаута. И обаче ние не можем да набутаме прагма директно в макрос, както не може в макрос да набутаме define, защото препроцесора работи по този начин. Той е просто един single pass, замества текст и това е, не е double pass. И аз как ще набутам онези прагми в test case макрото? Ми, нека видим. Има съществува ето това чудо, долна черта, прагма, което, когато го използвате в някакъв макрос, след него този стринг отива в е такава прагма. И това е механизма да набутваме прагми в макрота. И в случай аз имам някакви данни, някакъв масив от 6 елемента и искам да им приложа някаква операция, две различни операции, и съм си направил нали, някакво parallel transform макро, което върти един цикъл по данните и да, просто съм успял да набутам вътре прагмата да е към този цикъл. В принцип, това OMP, това е OpenMP, което е един екстеншън към компилаторите за паралелизация, такава много лесна, където вие не си пишете изрично нишките, не ги създавате, а просто казвате, този цикъл искам да бъде разпарализиран. И компилатора решава там по разни начини какво да направи. Та, използвайки това прагма чудо, ние можем да инсъртнем в нашото макро точно такова пушване и попване на контекст за диагностиките и така заглушаваме този warning около нашия dummy integer в test case макрото. Също така може да видим, че има индирекция. Test case макрото вика друго макро. Причината за това е за да генерираме едно уникално име, което да използваме вече на три места вътре. Веднъж в ОРА декларацията, веднъж в регистрацията и веднъж вече в дефиницията на самия тест. Обаче при G++ се оказва, че прагма не работи в контекст на макрота. Това е бък от няколко години и имам късмета, че там мога да използвам друг компилаторен екстеншън, ето такива атрибути, за да окажа на компилатора, че тази променлива реално не се ползва. И затова съм сложил атрибут unused. И да. Сега ще си поговорим за subcase. По-рано казах, ако имаме някакво тест кейса, които имат някакъв setup и teardown код, нали, отваряне на connection или затваряне на файл, искаме да го споделим и да не го копираме. Ето това чудо тук, имаме някакви subcase, които могат да се вкарват един в друг. И реално това е едно дърво. И когато изпълним този тест кейс, в него ще се влезе три пъти, защото това дърво има три листа. Три най-крайни subcase-а. И те работят по следния начин. В тест кейса се влиза, on demand се дискъвърват, че има тест кейсове, и когато се стигне до листо, след това просто се излиза и не се влиза в следващите subcase-ове. И в случая първо ще влезем в ниво 1,
Или ще принтнем сетъп, ще принтнем едно и едно едно. И след това излизаме надолу и не влизаме в следващия subcase, защото вече сме влезнали в subcase на това ниво. И си излиза от тест кейс. Но понеже сме дискъвърнали тест кейс, т.е. subcase, който не е обходен още, ние влизаме отново в тест кейс. И вече скипваме първия, той би обходен изцяло до ли 100, и затова влизаме във втория. Във втория има под subcase, отново той е листо, влизаме до него, изпълняваме го, но не влизаме в следващото листо, защото сме изпълнили това листо, квитваме тест кейса, влизаме отново и вече изпълняваме 2.2. Как точно работи това? Тези subcase-ове рано се разпъват до if-ове. И цялата магия става ето тук. Ние конструираме един временен обект subcase, който го присвояваме на константен референс. Това удължава лайфтаймът на този temp обект до края на if-а. И това означава, че ние имаме гаранция кога ще се викне конструктора на subcase-а и кога ще се викне деструктора на subcase-а. Конструктора, когато се стига до if-а, а деструктора, когато се излиза от if-а, независимо дали сме влезли в дена или просто сме го скипнали. Имайки това викане на конструктори и деструктори, аз мога да поддържам стек на subcase-овете, в които съм влезнал. И когато излезна от subcase, съответно се викат деструктори, аз разбирам за това и попвам разни неща. А конструктора и деструктора на subcase класа използват глобални променливи. Има разни там, един hash table, в който се следи кой subcase е обходен. Един subcase се дефинира по файла, в който е написан и по реда. Нали, съответно тези неща, в кой сорс е и на кой ред е, това се експандва от файл и line макротата в препроцесора. Вече знаем какво се случва, че някакви неща се случват в конструктора или структура на subcase-а, обаче как точно решаваме дали да влезем в if-а, дали рано да продължим да влизаме навътре в subcase-а. И всъщност subcase класа, който няма да ви показвам как е имплементиран, той има оператор bool. Той може да бъде питан ти истина ли си или си лъжа. И в зависимост от това какво се е случило в конструктора, ние сетваме вътрешна променлива, дали трябва да се влезе или не. Това се прави, нали, на базата на глобалните променливи и рано какво е обходно до сега. И по-късно, когато вече сме конструирали темп обекта и го питаме ти истина ли си или лъжа, оператор bool ни казва дали трябва да влезем навътре. Да, горе-долу е това. Ако има въпроси, това в принцип е най-оплетената част от презентацията. Това е, няма. Така, как точно се интегрира доктест с юзърски код? В началото показах екзампъла, където просто имахме дефиниран този идентификатор, инклудвахме хедера, имахме тест кейс и това беше всичко, цялата програма. Но ако ние си интегрираме библиотеката в нашия production код, ние си имаме наша main функция и искаме да ги свържем двете неща. Затова, когато дефинираме само на едно място тест търнера, не го дефинираме с main функция, а просто го дефинираме само тест търнера. И вече е отговорност на програмиста да си направи контекст някъде, може да му сетва опции, може да плайне command line-а, може да сложи override на опции и след това вика run. И в принцип, когато си пишете тестовете в production кода, има три сценария. Едното е да изпълните само тестовете, едното е да изпълните само програмата и другото е да се изпълнят и двете. И затова, след като се викне на контекстът run, се пита дали трябва да се излезе. Кога трябва да се излезе? Когато сме казали на библиотеката exit. Това означава, след като се изпълнят тестовете, да се излезе от приложението. Други случаи, когато трябва да екситнем, е когато реално не искаме да изпълним тестове, а да правим някакво запитване. Например, колко тест кейси има. Тогава няма смисъл да продължим с изпълнението на програмата, а искаме да получим резултат от фреймворка на това запитване. И да, така се имплементират трите сценария, само тестове, само програма или двете, едно след друго. И нали, ако ви имате някакви сложни неща, някаква програма, тя идва тук, след рънът и това запитване. Как всичко може да бъде изразено от крайното байнери, от крайният изходен файл? Когато дефинираме глобално в целия проект този идентификатор, преди да инкулнем фреймворка, всичките макрота биват дефинирани на нещо друго. И в случая на тест кейс макрото, вместо да правим dummy integer и там да регистрираме, ние превръщаме функцията просто в
неинстанцииран темплейт. Това означава, че дори в дебъг, понеже никой не е инстанцирал този темплейт, в крайния изходния файл няма да има код за него. Това означава, че и линкването е много по-бързо, защото тази функция не фигурира. Това е бил темплейт, който не е бил инстанциран. На какво друго влияе Disable идентификатора? Дори тест кейса да не се регистрира, в него пак има доста код. Онези асърти, те се компилират до нещо. И ние искаме да смалим това. И затова всичките асърти, нали, check A равно, равно B, се превръщат в no-op, което в C++ се, или в C се прави така, void от 0, и това реално за компилатора е нищо. Нещо, след което може да сложите точка и запетая. А иначе subcase макротата, те, нали, бяха просто едно ивче, те се превръщат в нищо. Буквално. Как работи expression decomposition? Нали, когато имаме някакъв израз и реално той failне, не evaluate до true, ние искаме да знаем реално стоеността на А каква е била, а не просто, че в source code е било с А, литерал. Та, ние трябва да прихванем лявата част и дясната част и да ги stringifyнем. И check макрото, грубо казано, се разпъва до следния код. Първо имаме do while цикъл, do while false, това ще изпълни само веднъж. Причината да се рапва в do while е, че по принцип това е практиката в C++. Всички макроси, които са повече от един statement, да бъдат в такъв do while, за да може да бъде един цял statement. Така че когато го лепнете в if, ако имате if нещо си и след това напишете макрото, добре, реално всичките стейтменти в макрото да са към дена на if-а. Абе да, тук малко се оплетох, нека продължим. Така. Но реално това нещо къде отива в макроса, след като се разпъне? Идва ето тук. И какво може да видим? Ние конструираме някакъв временен обект, който има предефиниран оператор left shift. И понеже в C++ left shift оператора има по-голям приоритет от тези за сравнение, така ато отива към този временен обект и му се вика неговият left shift оператор. И точно така прихващаме лявата част на израза. И сега ще видим на следващия слайд как точно изглежда това. Има left shift оператор, който прихваща левия оперант и ние ретърнваме вече друг тип обект, който е left hand side на expression, който е този клас. И той в себе си държи лявата част и той вече има предефинирани операторите за сравнение. Така че, когато ето това цялото чудо вече е left hand side, то понеже има предефиниран оператор за сравнение, прихваща B и чак тук, когато влиза B-то в предефиниран оператор за сравнение, се извършва реалното сравнение. Това е много прост пример за expression template, които се ползват в C++ при разни математически библиотеки и така нататък. И освен, че чак тук евалюейтваме дали condition е true или false, тук даваме лявата и дясната част към една стрингификираща функция. Това, което реално ще стрингифайне двата обекта, ако израза не е evaluate до истина. Нали, ако имаме widget, понеже DocTest не знае как да стрингифайне widget, когато два widget са различни, има начини да бъде научен как да стрингифицира юзерски типове. И това става с предефиниране на даване на overload на toString функцията за конкретния ваш юзерски тип. Иначе тук вече самия оператор за сравнение връща result структура, която представлява единствено bool дали сме минали и string, който е вече декомпозицията на израза. И ако фреймворкът не знае как да стрингифайне някакъв тип, например myWidget, дефолтът ще бъде ето този string, обаче, нали, вие може да го научите. Това няма да го разказвам как става. Сега, ще кажа, нали, в горната част на хедера, тази, която е с forward декларацията и се вижда от всякъде, там не се инкудват никакви хедери. Но на мен ми трябват някакви неща от, все пак от стандартната библиотека, като например stdlstream, поради причини. И аз просто съм ги forward декларирал. По принцип това е забранено да се пише в namespace std, но всъщност работи на всички компилатори и няма никакъв проблем. Алтернативата е да направя това, което по принцип е препоръчително. Да инклудна хедърът, който е само с forward декларация на стримове, т.е. стандартна библиотека.
Обаче интересен факт е, че с Visual Studio, когато инклуднете този хедър, получавате 9000 реда C++ след препроцесора. И това е без коментари и без макрота. Тоест това си е чист C++, който трябва да се компилира. А реално ми трябва само 5 реда. И понеже не искам, когато си инклудна доктест, да получим 400 килобайта source code, който да се компилира, затова аз съм си ги форо декларирал. И в C++ по принцип е голям проблем времето за компилация. Това е много болна тема. И сега с всичките тия форо декларации, какво точно съм постигнал? Как съм го бенчмаркнал? Първо ще говорим за лекотата на самия хедър, колко струва той да бъде инклуднат. И базовият тест е, имаме 201 файла, които просто, това е бейслайна, колко време да се отнема да се компилират. Да, 201 source файла, които просто се компилират, в тях няма нищо, това е. И бенчмарквам doctest срещу catch, което е моя конкурент. Какво представлява плюс implementation колоната? Тук вече сме в един конкретен source файл от тези 201, сме инклуднали тестовия фреймворк и сме имплементирали тест трънера с съответния идентификатор. И както виждаме, ток тест една секунда, кетч няколко 3 секунди. Мисля, спрямо бейслайна. Това не е проблем, ако ще го инклудваме в хиляди source файлове, защото тест трънера се имплементира само на едно място. Така, каква е последната колонка? Това е когато вече в останалите 200 source файла просто инклуднем фреймворка. Тоест не имплементираме тестовия рънър, а само го инклудваме. И това за 200 инклуда, за док тест излиза около секунди и нещо за 200 инклуда. Това означава средно по 10 милисекунди на инклуд. Докато кетч почват някакви големи цифри и точно когато извадим плюс хедър клоната, от нея извадим имплементейшн клоната, получаваме цената само на 200 пъти да инклуднем хедъра и това е около 300 милисекунди за кетч. Следователно, док тест е между 25 и 50 пъти по-лек, зависи от компилатора, от кетч. И нали, това се дължи точно на факта, че доктест в горната си част не инклудва никакви депенденсита. Там е само форо декларации. Така че след препроцесора доктест е 600 реда код, докато кетч е 45 000 реда код, което е мегабайт и половина source код. Да. Другата част за времето за компилация е когато пишете самите тестове, а не просто инклудвате хедера. И как съм го изтествал? Имаме 500 тест кейса. Това е бейслайн колоната. Отново имаме catch срещу doctest. И вече различни компилатори и debug и release. Защото се оказва, че има голямо значение между debug и release. Там, тест е следния. Имаме 500 тест кейса, които са празни. В тях няма асърти. Иначе фреймворкът вече е инклуднат. И следващата колонка, check A равно равно B, във всеки един тест кейс сме добавили по 100 асърта. Тоест сумарно имаме 50 000 асърта. И както build time е бил 2,5 секунди, вече е 21 секунди в Visual Studio с debug. Нали. В release е повече, защото това реално е код, за който накрая се генерира assembler и така нататък и той иска да го оптимизира максимално. И примерно тук числата за catch и числата за doctest, doctest е за 20-30% по-бърз. Нали, не е 25 до 50 пъти. Обаче, doctest 1.0, първата версия, която пуснах, всъщност беше между 2 и 5 пъти по-бавна от catch за компилация на асърти. Но в doctest 1.1 съм го оправил и вече съм по-бърз с някакви проценти. Но съм добавил алтернативни макрота, такива, които не получават цялостни експрешен с equality, ами дават изрично лявата и дясната част и изрично казват, че е equals. И там, понеже имам по-малко темплейти, съм си позволил да... Понеже е по-прост кода, който се изплюва от макрото, реално компилацията за тези 50 000 асърта е още по-бърза спрямо тази колонка. А ако дефинираме един допълнителен идентификатор, тези макрота стават още по-бързи и времето за билд става ето такова. И се жертваме от един фичър, например... Абе, жертваме с много малки неща. Нали, когато един асърт фейлне, ние можем да брекнем в дебъгера, на кой ред се е случило това. Ми когато дефинираме един идентификатор, ето тези fast макрота, просто няма да брекват на реда в source кода ви, а едно ниво навътре в call stack-а в самия фреймворк. Но това, което получавате е светкавичен compilation time за 50 000 асърта. А когато дефинираме глобално disable идентификатора, това, което уж изразва тестовете от изходния файл, са ето това
числата. Нещо, което в релиз с 50 000 асърта отнема толкова секунди, вече отнема една секунда. И това е по-бързо дори от бейслайна, защото в бейслайнът ние имаме 500 празни тест кейса. А тук имаме 500 тест кейса с по 100 асърта във всеки и въпреки това, това е по-бързо от бейслайна, защото всичко е изразено. Всъщност, за въпроси, съжалявам, ще трябва след малко, защото имам под 5 минути. Така, и как изглеждаше истинското разпъване на чек макрото в DocTest 1, адски много блоуд, и как изглежда в DocTest 1.1, вече е само тази горната част, и как изглежда fast макрото пък. Той изглежда, в него липсва тази try-catch секция, така че ако expression, когато го евалюейтваме, met an exception, тези fast макрота няма да го хванат. Те са все пак леко по-разна версия на пълните макрота. А пък най-долу, ето те, това fast check макро, ако сме дефинирали ето този идентификатор, config super fast asserts, тогава вместо да имаме dual с една функция и един if, имаме просто една функция. И точно заради това тази предпоследната клонка е толкова светкавично бърза и все пак компилира реалните асърти. Да, от това, от толкова код за един асърт, може да стигнем до ето това. Това е за истински power юзери, които имат доста тестове, които се компилират някакво време. И къде отиде най-многото ефорт за фреймворкът? Ами да подкарам всичките билдове на CI сервисите. Това, нали, са над 220 различни конфигурации, които се билдат. Всичките тези компилатори, debug release, алабала. Там са ми отишли примерно над 200-300 часа работа, да пусна един билд, да изчакам няколко часа и да разбера, че еди кой си компилатор само в еди коя си конфигурация генерира еди къв си warning, защото е чупен или нещо такова. И аз след това като лут правя разни хакове, за да ги заглуша тези warning. Защото моят фреймворк, това е един от пичовете, ако го използвате, няма да има warning от него. Затова е, нали, невидим, ако го инклуднете. И намерих много бъгове в toolchain-и, в компилатори, в Valgrind, в санитайзерите за компилаторите, даже открих уникален бъг, т.е. не да настъпя нещо, което вече някой е видял. И имаше много нерви покрай цялото чудо. Иначе има roadmap. DocTest е завършен като базов интерфейс, обаче има още много неща, които трябва да бъдат направени. Например, ако тестовете да се екзекютват в отделни подпроцеси под Unix с fork. Например, да има тестов репортер, който да не е до конзолата, ами в разни XML, защото Continuous Integration на сервисите консумират XML обикновено. И един куп други неща. Та има още доста работа по библиотеката. Това са разни линкове към презентацията, проекта, личен сайт и разни други неща. И ако има въпроси, имаме около 2-3 минути. Имам микрофон. Има малко време за въпроси. Може на микрофон. Показа времената между кетч, следващия слайд с времената. За асъртите, а не за лекотата. Да. Кетч позволява ли да дизейбълнеш такова compilation, да не махнеш всичките? Това ми беше интересно. Нито един тестинг фреймворк няма тази колонка, защото никой не е бил предвиждан да се пишат тестовете в production кода, че да има смисъл да ги изразваш. Okay. Така че това е уникалността, най-голямата уникалност на DocTest, че може да бъде изразено всичко от изходния файл в специален билд, продъкшен билд. Идеал. Благодаря. Мисля, че ще има време, може би, за още един въпрос. Реално каза, че има само чек като макро, но после показа, че има fast check, да. Но показа колко е голяма полза това да го има. Мислиш ли в бъдещето да има допълнителни макроси, които да повишат перформанса на друг тип чекове в фреймворк? Ами то, реално всичко може да направиш със такъв чек. Няма смисъл от другия асърти. Ти трябва да можеш да сравняваш, нали, дали са еднакви, дали са различни, дали едното е по-малко другото, дали е по-голямо. И останалото нещо е унарни изрази. Просто дали нещо е вярно. И мисля, самите
Не, тези повече такива макроси няма да има и всичките са оптимално вече направени. Малко се оплетох, това не беше точно отговор, но това е. Ако имате някакви други въпроси към Виктор или искате просто да си поговорите с него, ще можете да го намерите някъде наоколо навън. Да. Нека му благодарим отново.